Ние продължаваме с политическите неизвестни. При нас е Тома Биков, депутат от ГЕРБ СДС, който е написал съвсем наскоро и издава последната си книга «Българските контрареволюции». Показваме я, но повода да ни гостувате е друг. Здравейте, господин Биков. Здравейте. Случващото се в момента в политическия ни живот, част ли е от българските контрареволюции? Ами със сигурност контрареволюцията, сега трябва да разказвам книгата, но контрареволюцията по принцип е процес, при който идеологията се вцепенява и губи своето съдържание и своя смисъл. И в този контекст, тази тежка политическа криза, в която се намираме, според мен е проявление на такъв тип процеси, които могат да ни доведат в крайна сметка и до преосмислене изобщо на политическата система, в която живеем. Натам вървим. Ами натам вървим. А лошо ли би било това? О, никой не знае. Може и да е за лошо. Оптимистите, по принцип, мисля, че за добро. Аз по природа не съм оптимист и съм по-скоро скептичен по отношение на радикалните промени. Но това, което се случва, очевидно е радикална промяна. Вие ако видите последните 4 години, преди 4 години, какви бяха съотношенията в Народното събрание, какви са в момента, ще видите, че са изчезнали партии, че са се появили нови противопоставения. И в това няма нещо чак толкова опасно. По-опасното е, че според мен политиката по същество губи смисъла си. Не е ли опасно и че изборите се купуват? Сега, изборите да се купуват, да кажем, че цялостно изборите се купуват, е дълбоко невярно. Да, в България от 30-ти на години насам, по принцип има такъв тип практики за купуване на гласове, но в едни национални избори мащабът на този вод по принцип не е чак толкова голям, да обърне тенденциите. Трябва да спечелиш, а да загубиш. Това е голям масив гласове, който излиза дори при ниска избирателна активност, каквато имахме. Разбира се, ниската избирателна активност увеличава тежестта на този вод, но да кажем, че изборите в България се фалшифицират от 30 години, сам повтарям, съществува тази практика, тя съществуваше и на предишни избори под една или друга форма, това би било дълбоко невярно. Ние, може би, не осъзнаваме, че след 89-та година ние направихме няколко постижения. Едното е властта да се предава по мирен път, въпреки всички недоволства, които сме имали. На път сме да, може би, да унищожим това постижение с това, което виждам, особено след тези избори. Добре, но това не е вярно, ако купуването на гласове не е толкова масово, тогава защо толкова масово се говори? Той е ограничен брой гласове. Нека да бъдем, така подходим с уважение към българските граждани. Не всички българи продават гласовете си. Тези, които го правят, са ограничен брой. Те са в най-добрите, така, в най-песимистичните варианти са около 100-150 хиляди души. ГЕРБ купува ли гласове? ГЕРБ от 21-а година запазва един и същи брой гласове, независимо кой е министър на вътрешните работи и какво е служебното правителство. В интерес на истина, ние най-много гласове имаме при Бойко Рашков. Възхвалявания от всички Бойко Рашков, за което сме му благодарни, може би той ни е налял. Защото ние 21-а година лятото имаме 640 000 гласа, мисля. Най-малко имахме при Калин Стоянов. Това са, но тези разлики, те варират плюс-минус 60-70-80 хиляди гласа. Господин Биков, вие сега готвите ли се за нови избори? Защото като че ли натам вървят нещата, всички искат касиране на изборите. Тогава, всъщност, вие ги обвързахте с избора на председател на Народното събрание, това касирането на изборите. Не, ние казахме, че
за нас избора на председател на Народно събрание е тест доколко ще бъде проявена политическа култура, за да може да започнем да работи парламента. Председателя на Народно събрание е пръв сред равни, както знаете. Той имаме и такива прецеденти да бъде свалян дори от народните представители. А касиране на избори, но, да искате ли вие от ГЕРБ? Касиране на изборите, аз виждам, не знам какво означава касиране. Между другото, виждам в публично пространство се ползва този термин. Касиране на изборите означава отмяна на изборите. Аз сега не мога да разбера тези, които искат касиране на изборите, искат да бъдат отменени изборите ли, или искат повторно преброяване в цялата страна, или искат повторно преброяване в определени секции. Да, някой иска това в определени секции. Това е дълбоко неясно. И ще ви кажа, че това не е ясно. Защото темата няма за цел да осигури някаква справедливост. Тя има една единствена цел, особено когато се повдига от хора, които са загубили изборите. В лицето на лидерите на Продължаваме промяната. Тяхната цел е да се говори за всичко друго, но само не и да се остави възможност на собствените им избиратели и структури да ги попитат, абе, защо ние от 700 000 души станахме на 300 000. Но не само ПП повдигат въпроса за касирането. Те бяха първите и техните там вътрешни позиции. Те първо казаха позиции, за санитарния кордон. Чух, че те са в... Да, то първо беше санитарния кордон, после беше касиране. Чух преди малко Кирил Петков говори сега за повторно преброяване. Аз ще им кажа, колкото се броят гласовете, техните повече от 300 000 няма да станат, защото загубиха доверието на собственици и избиратели. И това не са хора, които си продали гласа. С радост ли го казвате? Защото вие трябва да управлявате казвам, с тях, нали? С радост го казвам, защото е добре, когато някой разбере, че се объркал като гласува за хора, които не са способни да произведат политическо действие. А защо тогава искате да управлявате с тях, господин Биков? Кой е казал, че искаме да управляваме? Еми, през цялото време господин Борисов ги посъдва като най-логичният ви партньор. Ние с тях не сме управлявали, по-скоро ги подкрепяхме те да управляват, като хора, които са загубили изборите, но имаха достатъчно самочувствие да направят самостоятелно правителство, което между другото стана и причина да загубят 300 000 гласа. Това, което ние казахме още след изборите и преди изборите в интерес на истината, даже аз мисля, че в тази предизборна кампания тонът беше по-добронамерен по време на предизборната кампания, отколкото след като тя мина. Което също е за мен странно и аз за това си вадя извода, че тяхната мотивация не е толкова да очертаят някакви параметри на бъдещо управление, колкото да не спрат да говорят, за да не дадат възможност да им бъде потърсена политическа отговорност за провала, който те все още не са изконсумирали. Но и вие поставихте условия, а именно председател на парламента да бъде ваш. Ние казахме, нека да, както е по принцип неписаното правило, разбира се, имаме и случаи, в които и втората политическа сила е излъчвала председател на парламента, тя го е правила обаче, когато е сформирала мнозинство. Очевидно е, че около Продължаваме промяната не може да има мнозинство, защото тази формация е в политическа изолация. Ако погледнете, оставете ни нас, но ако погледнете реакциите на останалите политически сили спрямо техните заявки, аз до тук не съм видял нито една формация, която да каже, ние споделяме това, което колегите от Продължаваме промяната казват. Те не си дават сметка за това. А кое е мнозинството около вас? Когато мнозинството първо трябва да се събира. Когато се излъчва председател на парламента, това може да бъде знак за събрано мнозинство, може и да не бъде знак за събрано мнозинство. Но със сигурност е един технологичен въпрос, който прави възможно Народното събрание да работи. Ако няма председател, просто ще стоим както сме го и правили. 3 дни, 5 дни, пазарлъци. Но няма да отстъпите. Не, няма да отстъпим. Ние няма да подкрепим друг кандидат, освен кандидат на ГЕРБ, защото имаме двойно повече народни представители или почти двойно в сравнение с втората политическа сила. Кой ще бъде вашият кандидат? Рая Назарян или Росен Желязков? Още не сме го определили, но мисля, че и двамата са подходящи за тази позиция.
Но пак повтарям, не е в това въпроса. Тук те ни предложиха декларация. Сега, по принцип, с декларация завършват преговорите. Те не започват с декларация. Те завършват с декларация, която да бъде подписана от тези, които са постигнали съгласие помежду си. А защо още не разбира се, преговорите? Всеки от тези, които преговарят, ако тази декларация е за сформиране на правителство. Но те казаха, че тази декларация изобщо да ни кажа добър ден. За това да я подпишем. Просто ако като минаваме по коридора в парламент, те за да ни казват добър ден, ние трябва да сме подписали декларация. И ще подпишете ли? Не. Такова това е унижение. Тона е унизителен. Аз мисля, че особено Асен Василев си е поставил за цел да направи всичко възможно, за да няма правителство. Това е неговата цел. С какво намерение аз се надявам, да няма правителство? Че... Защото оставянето на малко време, в което има правителство, нещата тръгнат по каналния си ред, ще отвори въпроса вътре в тяхната общност, политическа общност, въпроса за лидерството. Защо лидерите им се провалиха? Това е големия въпрос пред тях. Добре, и между другото, е... този въпрос, ако те не бяха спрели да говорят за около половин час, най-вероятно някой щеше да го повдигне. Но в момента, понеже те са възприели тая тактика да не спират, да говорят, да се измислят всякакви неща. Декларации, касиране, повторно преброяване, потретно преброяване. В интерес на истината, темата с повторното преброяване, тя е много, много сериозен въпрос. Аз не знам дали те си. Те според мен си дават сметка къде пак бъркат в контакта, защото те имат навик да бръкнат в контакта и като ги удари тока, тогава да разберат, че не е добре да го правят, а понякога не го разбират. Господин Бигов, няма случай в световната история при повторно преброяване, имало и трети път да се броят, и четвърти път, дори в Съединените щати има такива казуси, всеки път излизат различни резултати. Те не са бюлетините, част от тях при самото броене се повреждат и така нататък. Никога не може да се разбере какъв е крайния резултат. А колкото до касирането, това означава да признаем като политически елит, че не само не сме способни да направим правителство, а не сме способни дори да произведем избори. Еми, ако е така, трябва да се признае. Ако е но така, господин Биков, ако е така, ние сме на път да отменим представителната демокрация. Искам да чуя вашите варианти сега за варианти от тук нататък за ГЕРБ. Преди изборите вие ги очертахте. Сега как стоят нещата от днешна гледна точка? Аз не мисля, че нещо се е променило. Политическата логика изисква да се спазват някакви базови правила. Този, който взима решенията, да носи отговорност. Очертайте вариантите. А не едни да взимат решенията, други да носят отговорност. Ами вариантът, аз тук говоря за формулата на управление, в която според мен би могло да се намери съгласие между широк кръг политически формации, които да поемат своята отговорност за управлението на страната, а не да се крият... Кои? Зад фигури, които са така наречени експерти. Те не са никакви експерти. Кои са тези политически формации? Аз пак казвам, нека да очертаем формулата първо. Те могат да бъдат, ние сме казали, единствените, които сме изключили, са Възраждане. Поради несходство с геополитическата ориентация на тази формация, която предрешава липсата на съгласие по всички останали въпроси. По отношение на ДПС вчера чух нещо всички... друго от господин Борисов, че... Едно е да имаш... Едно е да правиш... Вчера господин Борисов говореше за председател на парламента и за поставянето на тези... За това да не позволяваме на ДПС ново начало или на когото и да било да заема полагащите му се постове в Народното събрание. Зам-председател на парламента, между другото, се гласува анблок. Така, към формулата, извинявайте да преминем отново. А формулата би могла да бъде, според мен, най-стабилната формула би била такава, каквато партиите
които участват вътре, са се гласили да излъчат свои кандидати за министри. Господин Борисов вчера каза, няма да работя с ДПС. След малко Денков излезе и каза, за съжаление, Борисов каза, че ще работи с ДПС. С такива хора, това са въртоглави хора. Аз не виждам никакъв смисъл. С кого? Аз това ви питам, с кого? Ами с който е в парламента, с кого? Те също са в парламента и ППДБ са в парламента. Ами ако искат, могат да предложат техни фигури. Разбира се, според мен би било доста спорно Асен Василев да пребивава в изпълнителната власт, докато не изчисти съмненията за корупция. Той с кого? С всички без Възраждане? Ние ще предложим на всички без Възраждане, а оттам нататък, ако партиите проявят смелост и то такова количество партиите да стигнем до 121, а според мен е задължително да стигнем и до 130 гласа, за да се управлява нормално, ние сме готови да поемем по-голямата част от отговорността за това управление. Другия вариант, който сме казали, е правителство на малцинството, който е много рисков за нас, защото тогава означава да носим сами отговорността и да си осигуряваме мнозинство за всеки закон. Но малцинството означава пак то да бъде подкрепено от още поне две формации, което със сигурност няма да е лесно. Третия вариант, отиваме на избори пролетта и отиваме на избори есента. И приключваме с тая демокрация. Защото тя се разпада. В момента тя се разпада пред очите ни. И на мен най-парадоксалното ми е, че най-либералната формация в парламента нанася най-тежките удари върху либералната демокрация. Това са удари директно в целта, такива каквито, и понеже те, с извинение, те са полезни идиоти, те не знаят какъв резултат постигат, когато произвеждат определено действие, те ще помогнат на сили, които те не знаят, че им помагат. Това ще случи. Не, ние нямаме нужда тук от хибридна война, няма никаква хибридна атака. Това е простотия и дефицит на политическа интелигентност. Тома Биков, наш гост, депутат от ГЕРБ. Ние продължаваме.